Здравейте, уважаеми приятели! Днес на работната ми маса има две батерии, предоставени любезно от Drones.bg, които са с много интересен дефект, който се е проявил вследствие на експлоатацията на Drone Mini 4 Pro. Дефектът се състои в това, че батериите периодично, една след друга, за кратък период от време, изкарват съобщение Cooling Battery or Recharge Battery, грешка, и дрона не иска да излети. Четат се нормално, както виждате, зареждат се нормално, но дрона изкарва една и съща грешка, а именно ще ви покажа по-късно като снимки в клипа да видите каква е. Целта на днешното упражнение е тези две батерии да ги върнем към живот с помощта на софтуера на ubrt.com, който ще направим така, че да свалим версията на фърмуера, т.е. да ги конвертираме от батерии BWX140 да ги направим на BWX162, а именно да ги конвертираме от Mini 4 Pro на батерии за Mini 3 Pro, тъй като там има по-малко лимитации във фърмуера и съответно по-добра възможност за работа с тях, като не се заключват с новите ключове, позволяват апгрейд с по-големи елементи и прочее и прочее. Сега пристъпвам към подготовка на двете батерии за флашване. Процеса ще го видите степ бай степ в сегашното видео. Дайте ми малко време да се подготвя и започваме. И така, след като сме подготвили батерията, задължително трябва да отбележа, че е необходимо да се включи външно захранване на батерията, съответно да се присъедини към EVA 2300 на Texas Instruments с адаптера, който позволява четене и записване, след което стартираме фърмуера т.е. стартираме програмата на ubrt.com. Батерията към момента на тестера работи. Сега ще направим бекъп, който ще ни даде възможност да имаме съответно бекъп на сегашно състояние на батерията. Както знаете, този бекъп ще го направя отново с програмата. Гледайте стъпка по стъпка на ubrt.com. Прочитаме батерията, при което виждаме, че тя е на 65 цикъла с перфектен баланс на клетките. Има 88% здраве и е заредена на 80%. Първата стъпка, която правим, е да се опитаме да я отключим. Да видим. Не. Значи това е ясен знак, че батерията използва нов фърмуер. Следователно, тук подхождаме по съвсем различен начин. А именно, ще флашнем през App Update. Ще флашнем boot ROM, който ще позволи да я отключим. Необходимо е време. Следователно, чакаме да запише така наречения криптиран пакет. Този криптиран пакет има важно предимство, че сваля временно защитата на батерията, което позволява да я отпечатаме, да я ансилнем и съответно да можем да правим необходимите настройки и по-нататъчна работа с нея. Става бавно, но е необходимо.
Следващата стъпка, след като завърши този процес, който ще предприемем, е да караме батерията в бут режим и задължително, запомнете, колеги и приятели, задължително трябва да се направи бекъп на фърмуера, тъй като в него се съдържат така наречените ключове, които са необходими за авторизацията на батерията в дрона. Ако не направите бекъп, после няма как да ги възстановите при флашването на новия фърмуер и батерията става неизползваема. Но сега ще го видите в процеса на работа. Тъй че към момента изчакваме да свърши процеса на четене и на запис на криптирания пакет, който ще ни даде достъп до функциите като отключване на батерията, boot mode, премахване на PF флагове и прочие. За първ път при мен попадат такива батерии с такава грешка и е предизвикателство да видим на какво се дължи. Според мен е някакъв бък в самият фърмуер, но да видим. Нека да не научкваме, да изчакаме да видим какъв ще бъде резултат. Както обещах във видеото, малко по-преди да започнем тази процедура, във видеото видяхте грешките, които дават батериите. Надявам се, след като направим сваляне на версията към по-стара версия на фърмуера, именно за фърмуера за Mini 3 Pro, тези грешки да изчезнат и съответно батерията да влезе в нормален режим на експлоатация. Но да изчакаме, тъй като в полето и в областта на софтуера изненади винаги присъстват. Малко или много. Търпение, колеги. Може би видеото ще стане малко по-дългичко, но за сметка на това пък бих искал да покажа какви са стъпките при ремонта на такива батерии и надявам се това видео, колкото и дълго да стане, да бъде полезно за голяма част от колегите ми, които за бъдеще ще се решат да се занимават с ремонт на батерии, съответно с изследване на по-задълбочено на контролерите в тях и диагностика. Така. Както забелязвате, вече имаме пълен достъп до батерията. Следващият етап, ето виждате, тук се вижда, че батерийният пакет е ансилнат и имаме пълен достъп до батерията. Следващият етап при работа с софтуера е отново да влезем в boot режим, съответно да запишеме работещия към момента фърмуер. Тоест да го бекапираме. Това също отнема известно време. Имайте го в предвид. Не трябва да се бърза, трябва да се внимава.
А, четенето е успешно. Следователно излизаме от boot mode. Като продължаваме да имаме достъп до пълен достъп до батерията. След малко ще флашнем новият фърмуер. А именно, това става отново чрез влизане в boot режим, но вече идваме да запишем новият фърмуер. Аз съм си направил един такъв файл тук. Съответно, нещата започнаха. Сега в момента физически всъщност наливаме фърмуер от Mini 3 Pro. Като ще изчакаме. Ще ви покажа как се възстановяват ключовете на оригиналната батерия. Тъй като всеки ключ си е абсолютно различен за всяка една батерия. Затова именно ви е необходим бекъп файл. Без него няма как да възстановите ключовете, оторизационните ключове и батерията няма шанс да бъде живната по никакъв начин. Макар да се записват ключове за Mini 3, тук тези оригиналните остават в част от софтуера и не могат да бъдат премахнати, могат да бъдат апдейтнати наново, така че да станат съвместими с този фърмуер. И така, успешно, както видяхте, излизаме от boot mode. Съответно, идваме в апдейт KLV0. Много е важно да имаме архив на сегашното състояние. Тоест, стъпките са флашване на encrypted package, влизане в boot mode, запазваме на оригиналния фърмуер, префлашване с фърмуер за Mini 3 Pro, обновяване на ключовете с 4 Pro, съответно изход от програмата и съответно бекъп на съществуващото вече на флашната батерия.
И така. Готови сме. Излизаме от Bootmode. Ресетваме чипа. Запечатваме го. Прочитаме статик датата. Всичко изглежда нормално. Батерията се чете нормално. Остава да я тестваме и да споделя. Home point updated.